не могат да четат, а само сричат. Така ще бъде, но за кратък срок. И ние ще пораснем, а тогава възможно е големите урок учете не от нас да получават. Казваме с пълен глас: хубаво е първи клас. Всяко нещо най-прекрасно се нарича първокласно. Големите шегуват се с нас и често първолаци ни наричат. С грешка казват: тези в първи клас не могат да четат, а само сричат.